Бившето общежитие на Дюфа е затворено от почти 10 години. Сега пансиона, определен за една от възможните сгради, при нужда да приюти бежанци от войната в Украйна. На пръв поглед сградата прилича като по време на война, без да е имало война. Виждате, навсякъде има паднала мазилка и счупени прозорци. На места влагата е унищожила пода по стаите. Много от радиаторите липсват. Щети има и по баните и обзавеждането. На втори поглед обаче е видно, че голяма част от стаите на двата етажа са в не до там лошо общо състояние и има дори подменена дограма. Ето така изглеждат едни от нормалните трапезари и кухни в ученическото общежитие. Ако тук се затопли и се пусне вода, виждате, че в момента няма вода, могат да бъдат използвани от хората, бягащи от войната, да ви покажа и туалет. Летната как изглежда, виждате, че водата е спряна. Ако все пак се пусне, тя съвсем спокойно може да се използва. Така изглеждат пък стаите за спане, където може да се настани семейство. Това, което ме притеснява, е, че радиаторите мисля, че са прекъснати. В стаята има гардероб. Виждаме, че мебелите тук що-годе изглеждат нормално, здрави са. Радиатора обаче наистина и тук е прекъснат. Зад завесата пък тук спокойно може да се настани още едно семейство. Виждате, че матраците са здрави. Тук има гардероб, но всичко това са едно условие. Сградата трябва да се затопли, освети, да се пусне вода и да се почисти. Дали това може да се случи изобщо и то в кратки срокове, питаме кмета на общината. Хотел 5 звезди няма да стане, но гарантирам, че ако се наложи, тази сграда ще бъде преведена в вид за използване. Там няма нужда от големи капиталови ремонти, по-скоро боядисване, освежаване, така че няма да е толкова голяма сметката. Тя самата сграда е здрава, не е в лошо състояние като конструкция. Паното до последно работило, така че би се отоплило. По думите му, община Смолен, ако се наложи, може да приюти над 200 души. В община Баните, Чепеларе и Девин също се подготвят бивши общежития за посрещане на украинските бежанци.